Писна ли ти от реда и чистотата? Прибери старата кофа с мръсна вода. Вече може да изцапаш по нов начин. Посрещни новата година с дом с всякакъв вид мръсотия. Представяме ти прахопръскачка Плюс. Тя е мултифункционална прахопръскачка от най-ново поколение. С нея можеш да достигнеш всякакви повърхности и предмети. Изцапай бързо подовете, килимите, съсипи пердетата и завивките. И всичко това само с един уред. Откакто спечелих шестица от тотото преди 3 месеца, внуците ми не спират да ми идват на гости. Омръзна ми от тях. Добре, че открих прахопръскачката. С нея мога да превърна дома си в бонище и да ги прогоня. Уникалната технология на прахопръскачка Плюс си позволява да разпръсква навсякъде както зареден от теб, така и собствен буклук. Виж как плюе мляко и кафе. И дори счупено яйце заедно с черупките. Комплектът включва още мръсотия, прах, трохи и бомбони и дори косми от кучето. Заредила съм я и с една ризлива боза, която разпръснах в кухнята и вече вкъщи официално не се диша. Не чакай! Купи прахопръскачка Плюс сега! Стани част от семейството с повече от половин продадени продукта. Обади се на 0888 888888 и поръчай. Сега е с 700 000 лева отстъпка. Само за 99,90. Избери мръсотията! Избери прахопръскачка Плюс! Прахопръскачка Плюс може да причини трайни увреждания. Компанията производител не отговаря за това.